Не, давайте вот тут по этому парапету пойдем. И что? А куда пройдем? Пошли тут. Давай тут пройдем, пошли запишем. Пойдем наверх. Зачем? А как мы там спустимся? Там дальше можно. А если нельзя? Ăn bò cháo. Даль, возьми Сашу за руку. Саш, давайте за руку. И маме. Папе, дай, Саша? Никого не могу достать. Только что-то такое тупое, боже, я не могу достать.
плюс 3. Знаеш ли какво е безкрайност плюс 3? Това е новият план за смартфон MTEL Безкрай. Само сега с тройно повече мобилен интернет. Варна, която през 2017 година ще бъде Европейска столица на младежта. По традиция, празника на Варна съвпада с големия християнски празник Успение Богородично. Честит празник! Честит празник на всички дами, носещи името Мария. Искам да ви видя! Аз съм сигурен, че сте си изкарали страхотно през целия ден, с многото активности и с многото мероприятия по повод празника на града. Така ли беше? А тук на сцена Морска гара е кулминацията. Подготвили сме вечер, която ще помните със сигурност много дълго време. И вечер, която ще занесете в своите градове като хубав спомен от лято 2015 година. Аз съм Наско от БГ Радио и нямам търпение да ви представя изпълнителите, с които ще бъдем заедно тази вечер. Дамян Попов! Аплодисменти за Дамян Попов! Има хора навсякъде, така че нека сега да чуем техните аплодисменти. Добър вечер, честит празник! Тази вечер ще бъдем заедно и с Deep Zone Project и новото лице на групата на Елина със специалното участие на Весела Бонева. Да ви чуем? Добре! Заедно с нас ще бъде и румънската сензация Акцент. Малко по-късно, ето тук, на това прекрасно място, където пише Варна, за първи път в България ще видим нещо уникално и нещо много специално. Водното шоу, Фата Моргана, светлини в залива. А по-късно, около полунощ, Варна ще бъде в много цветове, защото сме подготвили едно незабравимо, огнено и светлинно шоу. Готови ли сте, Варна, за всичко това? Искам да видя ръцете ви! Искам да видя усмивките ви! Искам да ви чуя всички! Дори и вас ето там! Още по-силно! Празника на Варна започва с Дамян Попов! Добър вечер, Варна, честит празник! Мога ли да чуя всички ръце и да ви видя силно? Така! Там крещите супер готино, само така цяла вечер. Защо не го наричаме любов, ако ще боли така? Защо за да намерям път към теб, срещу себе си вървя? Защото не дишам без теб, защото не мога без теб, защото съм никой без теб. Обичаш ме, това е не те ни е страх, че някой ден ще разбера, че мога без теб. Айде да всички да се Варна! Не виждам без теб, не виждам без теб, не виждам без теб. Не виждам без теб, не виждам без теб, не виждам без теб. Мога без теб, защото съм никой без теб. Тук ли сме, Варна? Не те ли е страх, че някой ден ще разбера, че
това. Не съм в списъка с поканени никой път. Как сте там? И съм последния, за който ще те следят. Но ти си първата от мислите сутрин. Те виждам първа по другите улици. Докато вярваш в това, аз ще бъда тук. Но ти си със забранени с някой друг. Да спреми до тук, сръзу мене, виждам тебе. Тук ли сме Варна? Езика е толкова силно да ни чуят Чаго в Цаково. Тук ли сме Варна? Това трябва да чуваме тук и цяла вечер, защото сте супер готина публика и защото много обичам Варна. Следващата песен е едно парче, което направихме с Криско. Надявам се, че има негови фенове тук и тая вечер. И надявам се, че ще се забавляваме така, защото те първо я предстои най-интересното. Криско бит. Къде са ръцете? Интерес, един милион принцеси в мен се бутат, но пистолът не могат да ме купят и се чудят. Коя е тази? С него ходи, не сме я виждали, с друга се води. Коя е тази? И кой я пази? Не я се качайте, сама ще ви кази. И един милион причини да намериш, за да съм с тебе. Опитват се да ми разделят всеки Божи ден. Един милион причини пак си търсят как с мене да се свържат и да се обвържат. Коя е тази? С него ходи, не сме я виждали, с друга се води. Коя е тази? И кой я пази? Не я закачайте, сама ще ви гази. И един милион причини да намериш, за да съм с тебе, да съм с тебе. Аз виждам най-доброто другаде и знам, че тя ще е за мене, за мене. И един милион причини да намериш, за да съм с тебе, да съм с тебе. Аз виждам най-доброто другаде и знам, че тя ще е за мене, за мене. Искам да сега да ви представя една невероятно готина мацка. Мия, дами и господа, подирайте силно! Варна, честит празник! Още ръце високо отидат и да видя! Не заспивам пак, щом се сетил просто как преминаваш през мен, сърцето ми живее в твоя плен. Четеш мисли нашите този миг, чувстваш, дишаш, ще признаеш ли пред мен това? Щом те видя за миг, дъхът ми спира, не знам къде се намирам. Щом те видя, живея за да бъда с теб. Щом те видя за миг, дъхът ми спира, не знам къде се намирам.
далечно. В очите ти виждам как гори желание пак да ме рисуваш заради ти. Четеш мислите ми, нашия този миг. Чувстваш, дишаш, Ще признаеш ли пред мен това? ще те видя за миг, да те спирам, не знам къде се намирам. Щом те видя, живея за да бъда с теб. Щом те видя за миг, да те спирам, не знам къде се намирам. Щом те видя, живея за да бъда с теб. Вашите бурни аплодисменти за Мия, която има имен дете! Айде ръцете горе! Има ли варници тук? Я да ги чуем силно! И специално за всички от тази страна! Искам всички ръце да видя от начало до края. Айде горе всички! На празник като на празник, честит празник Варна! Ей, това е! Say bump, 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 1, 2, 3, oh! If you look out, you're gonna get on the floor. If you're a body, pick the step on the floor. If you're an animal, the tear of the floor. Break and sleep on the floor. When you walk on the floor. Don't stop, keep it moving, put your dreams up. Pick your body up, you're dropping on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, strength to LA, New York, Vegas to Africa. There's another way, live your life, you stay on the floor. Може ли да дигнем малко шум? There's another way, beautiful. Как сте вие там в далечината? Специално и за вас. Готови ли сме да опитаме заедно? 1, 2, 3, 4. La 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 la. Tonight we're gonna be on the floor. La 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 la. Tonight we're gonna be on the floor. Yo! Yo, yo. 2, 3, oh! If you go hot, you're gonna get on the floor. If you're a body, get the step on the floor. If you're an animal, the cheer of the floor. Break and sleep on the floor when we walk on the floor. Don't stop, keep it moving, put your dreams up. Pick your body up and jump it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York, Vegas to Africa. There's another way, live your life, you stay on the floor. oh yeah! There's another way, good to have it with the rainbow. Варна, готови ли сме да избухне? Да ви чуем силно! La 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 la. Tonight we're gonna be on the floor. Велосипед. Вон народ стоит сколько? Наверху. Наверху, наверху. Полиция. Фонарь висит. Что это? Это, наверное, снимает коварно. А вон еще один летит. Вот этот вот снимает. Вон летит, видишь? Это самолет! Этот снимает.